са пораснали с краля на попа Майкъл Джексън, и ние си продължаваме. Аплодисменти, искам да чуя аплодисменти за нашите приятели от Dance Malak и Free Dancers Extravaganza, това, което идва отдолу като пореден бонус към всички вас. И я да чуя вашите аплодисменти, Extravaganza, тук ли сме? И всичко това, което е като невероятен страхотен сюрприз на всички наши гости тази нощ.